Когато вали силно или вали сняг, този гигантски чадър с дължина 130 см е моето спасение. Знаех, че е голям, но никога не съм си представил, че ще бъде толкова голям. Вижте го, може да се отвори до диаметър 130 см, а по време на обилни дъждове човек може удобно да се побере под него. Нека ви покажа разликата. Това беше старият ми чадър, сравнението говори само за себе си. Отвън, водоустойчиво покритие, устойчив на вятър и дъжд, елегантен, едноцветен дизайн, елегантна и минимална линия на масата. Отвътре, черно покритие с UV филтър, супер, функционален, 12 подсилени ребра, издръжлива рамка, чуйте този масивен звук, перфектен при бури и силни ветрове, компактен, сгъваем, лесен за побиране във всяка чанта, преносим и удобен, грабнете тази оферта, докато качеството е едно. Класика, такова качество на такава цена, тази оферта е ненадмината. Ограничени количества, кликнете върху връзката сега, ако все още е наличен.